Това е химическо чистене, нали? Имам един приятел, той... Ако обичате добра тата. Как така добра тата? Откъде да вляза? Къде да влизате? Това е пералня. Не е кафене. Война ти станка, виж как ми се скара. Бутама, направо ще мога шамари. Спирай се. Ами клиенти... Ма спирай се. Ама откъде да знам аз, докъде са клиентите? Нито табела имаш, нито билборд. Стига се надъхвай. Бах ти глупост. Сега дай да говорим по бизнес. Чистите ли перете ли тук? Не. Чепкаме вълни. А, ти каква люта врачанка си, майко. Баба ме по-остата е от теб. Направо, знаеш как ще затапи. Пишман ще станеш. Добре, ще донеса един чувал дрехи. А?